Реал Мадрид, Атлетико Мадрид, дами и господа, ще има дуспи в испанското дерби, финал на Шампионска лига. Хамес Родригес. Хамес за топката. Засилка на Хамес, удар на Хамес! 1-0 за Реал Мадрид. Много близо беше вратаря на Атлетико да я фане. Облак. Фернандо Торес срещу Навас. Засилка на Торес! Удар на Торес! Какво спасяване само на Навас. Пропуск на Атлетико Мадрид. Бензема срещу Облак. Карим Бензема. Французина за топката. Има много точен шут Бензема. Да видим сега. Засилка на Бензема. Удар на Бензема! 2-0 за Реал Мадрид. Ето, че Реал Мадрид са много близо до 11-та. Атлетико Мадрид трябва да се стегнат. Кой ще би дуспата? Гризман срещу Навас. Гризман, ако пропусне, много лошо става за Атлетико. Засилка на Навас! Майко! Не, бе, има грешки само. Грешка в системата. Да, обърках се. Трети изстрел, Гарет Бел. 2-1 за Реал Мадрид. Бел Бел сега. срещу Облак. Засилка на Бел. Удар на Бел! Какво спасяване на Облак! Ето, че Атлетико Мадрид се връщат в матча, в дуспите по-скоро. Атлетико Мадрид много желаят първата, но Реал Мадрид още повече 11-та. Кой ще би? Габи! Срещу Навас. Засилка на Габи! Удар на Габи! Пак! Много слаба дуспа на Габи. Трагична. Все пак играем финал на Шампионска лига. Как може такива дуспи да се бият? Колко е резултата? 2-1 за Реал Мадрид. 2-1. Абе, брат. Гони. Серхио Рамос. Капитанът на Реал за топката. Всичко зависи от Рамос и от вратаря, де. Ако Рамос кара и вратаря Навас спаси, всичко свършва. Засилка на Рамос! Удар! И 3-1 за Реал Мадрид. Страхотна дуспа, никакъв шанс за Облак. Давай, Ари, че няма време. Има още една дуспа. Няма дуспа. Има! Има, бе. Заповядайте. И сега гледаме другия матч. Играем Ла Лига. Аз финала вече го взех на Шампионска лига. Купата на краля, финал Реал Мадрид и Барселона. Коке. Коке! Какво спасяване на вратаря. Ето го и Коке. Камерите следят Коке. Ядосан е Коке с бузата на Роналдиньо. Ето го! Ето го и Лионел Меси! Първа дуспа Лионел Меси за топката. Вижте. Вижте, камерата следи Меси. Ето го и вратаря. Деян Облак срещу Меси. Меси! Облакови! Ето го Лионел Меси! Виждате аржентинеца.
Отива си на вратата. Ето го. И Клаудио Браво срещу Антуан Гризман. Виждаме Гризман. Антуан Гризман. Шут! Браво в ръцете! Контузии са вратаря резервния. Браво в ръцете на Клаудио Браво. И сега Луис Суарес. Уругвайца наглася тази топка. Луис Суарес срещу Облак. Облак бележи. Махли, бе! Извинете. Луис Суарес. Ама да ще стане по-яко. Давай сега. Фернандо Торес. Торес! Клаудио Браво! Клаудио! Клаудио Браво лови! Ето, че Барселона за сега вземат купата срещу Атлетико де Мадрид. Четвърта. Трета. Извинете, Неймар. Неймар Джуниор за топката. Без проблеми за индианския национал. Реално пък. Гледаме сега, виждате, Клаудио Браво! Гол! Пропуск, извинете. Сега да видим. Кой, освен Андрес Иньеста? Шут! 2-0. Трябва да ги караме двете. Фернандо Торес срещу Браво, шут и това е победа за Барселона! Барселона са шампиони! Виждате Лионел Меси. Ето, камерата следи Меси. Купата на краля. И Джейм Бегли.